Слагаш слушалките за слушане на музика. Не имаш слушалки? Слагаш и си слушаш класическа музика с класическа музика, обаче представи си. Класическа музика. Страхотна класическа музика, Чайковски, вариации, рококо, Менуетът на Дворжак, нещо много хубаво. И така, постепенно, леко заспиваш. Това пак съм сънища. В един момент се събуждаш от чукането на вратата. Някой чук на вратата. Отваряш вратата, застава срещу теб един човек и ти казва, Юли, моля те, да не приказваме заедно. И казва, госпожа Цекриси, след 5 минути излизате на концерт. Така ли? Да. Защо? Защото сте диригентка, каза той и си тръгва. Ти се поглеждаш и виждаш, че цялата си в една прекрасна черна рокля. Страхотна черна рокля, точно концертна. Виждаш, че отпред пред теб има и една палка. Диригентска палка. Взимаш диригентската палка. И излизаш по коридора, излизаш от вратата, излизаш по един коридор. И излизаш пред една препълнена зала с страшно много хора. Покланиш се. Зад теб е оркестъра, застани напред. Така. Тоест, публиката е там. Я помисли на публиката сега. Така. Покажи оркестъра, това е зад теб е оркестъра. Така, те ръкопляскат. Заставаш на диригентското място и започваш да дирижираш. Все по-бурно и по-бурно. С много голям апломб. Започваш да дирижираш с глава, с крака, защото това е сън. Показваш на първата цигулка, че трябва да влиза встрани от теб. Сега на челото. Сега на духовите инструменти отзад. Така. Още по-бурно, за да приближаваш финал. Давай, с глава, с ръце, подскачаш. Така, подскачаш още по-бурно, така дирижираш, точно така и свършваш. Страхотни аплаузи, поклони се. Поканеш оркестъра да показвате на него. И сега те поднасят много цветя. Поднасят ти от цвете, да, взимаш си, поставяш го отстрани, поднасят ти още много цвете. И от моята страна изведнъж се приближава един мъж, който ти поднася букет, дава ти букета, но и насочва един пистолет към теб. Изведнъж стреля, ти падаш и се събуждаш. И виждаш, че всъщност си заспала с слушалките и си слушала класическа музика и всичко това нещо е било един сън. Обаче, забелязваш, че отпред теб е букета, който ти го е подарил този човек. Много странно, там отпред, на пода, защото ще го пусна. И започваш да си задаваш въпроса, това истина ли беше? Беше или истина? Истина ли беше? Или сън? Поклон сега за те покляскане.